Здравей, България, помните ли Красимира Обретенова? Едно от лицата на протестите на майките на деца с увреждания, прекарвала стотици часове заедно с детето си на жълтите павета и пред вратите на институциите. През април тази година обаче Красимир избра да протестира, като напусне България. Изпратихме на летището, ако си спомняте. Превърна се в здравен емигрант тази жена. Избра да отглежда детето си в Холандия. Как се промени животът на семейството? Да видим сега в репортажа на Глория Николова. Помните Красимира, едно от лицата на протестите. За пръв път от 15 години няма да участвам физически в протест на родители на деца с увреждания. Вместо това Красимира Обретенова събра живота си в куфър, за да напусне България. Тя изостави мен и детето ми, аз изоставям нея. Детето е на 16 години. Родена е здрава, но менингит като малка и нанася непоправими увреждания. И това е моята форма на протест. Проблема не е в уврежданията на децата ни, проблема е в системата. Преди 8 години решава да е по-близо до системата. Мести се в София, но и това не облегчава живота им. В България няма един медикамент за, да го кажа по-разбираемо, за бърза реакция при епилептичен пристъп. Не искаме нещо елементарно. Ако в метрото ми направи пристъп, да й фъсна спречето. Тя е жената, която осъди Социалното министерство заради начина, по който предоставя помощни средства. Тя получи тежката сколиоза, точно заради скапаната социална количка. Тя емигрира в Холандия с детето си. 6 месеца по-късно една от мечтите й вече е факт. Днес е първия ден, в който дъщеря й е била сама на училище. Прибрахме се от училище. Училището е специализирано за деца в много тежко, изключително тежко състояние. Има допълнителни услуги в самото училище, водна терапия, конна терапия. Страхотни специалисти, страхотно отношение. Просто всичко, за което съм мечтала да се случи в България. Разликата между Холандия и България определя като цивилизационно разминаване. Приоритета е първия, най-важния е количка на дъщеря ми. Един социален служител, доброволец, да прецени, че количката ѝ е нефункционална. Сигурно, докато съм жива, ще го помня този момент. А тук ползвам спрей, получавам храната и калорийната, която в България ми е струвала около 2000 лева. Нали, ако ги имам, я купувам. Като ги нямам, не ги купувам. А пълната промяна в живота на Красимира те първа предстои. Колко още време не си имала работа? 15 години. Това е кошмар. Това е кошмар. Тук имам възможност да работя колкото неща искам и каквито неща искам. И на хиляди километри от жълтите павета Красимира не спира да се вълнува от проблемите, до вчера били и нейни. Най-много ме боли от сбъдването на мечтите ми. Ужасно много боли, защото това нещо трябваше да се случи в България. Красимира Обретенова беше, както разбирам, продължава да е мотор, макар и от разстояние на протестите. Системата ни убива, това от нея. Тя се появи за пръв път с тая тениска и я показа. Сега имаме повод отново да говорим с Майя Манолова. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Показваме не случайно Красимира, за да припомним откъде тръгнаха тези жени, докъде стигнаха. Стигнаха до обещания за повече пари в бюджета, 150 милиона за отделни фондове. Вие бяхте оптимист съвсем доскоро, си спомням, че нещата вървят, тръгнали са, всичко е наред и изведнъж гняв, няма да има закон. Какво става? Аз не мога да си позволя да се обезкуражавам или да се откажа. Не мога да проявявам слабост, защото и съм институция. Освен това, като гражданин, стоя зад майките и в такива моменти, като вчерашния, съм длъжна и аз да им давам кураж. Но наистина ситуацията вчера изглеждаше драматично. Жените се борят за децата си от 7 години на 7-ми национален протест. От 1 юни са на палатков лагер пред парламента и в цялата страна. Те чинно участваха във всички работни групи, срещи с премиера, с вице-премиера, с социалния министър, с здравния министър. Бяха поети конкретни ангажименти към тях. И вчера, знаковата дата 1 октомври, спрямо която властта обеща, че в парламента ще бъдат трите закона и даже, че ще бъдат приети на първо четене, не стига, че
не беше вкаран нито един от тези закони. А освен това, проекта по основният закон, законът за хората с увреждания, на практика беше изпразнен от съдържание. Усъкатен, всичко... тази дума използвахте вчера. Защо? Какъв е аргументът да наричате текстовете усъкатени? Ами защото нищо не се променя. Защото освен финансовата подкрепа, освен малко повече пари за хората, които са в нужда, за хората с увреждания, абсолютно всичко останало остава същото. Така че е просто... престъпно отношение да се твърди, че в този проект има реформа. Сега, за да разберем по-добре, пари ще бъдат отпуснати, но не се казва така, както се искаше, къде и как ще бъдат разходвани, или парите стават по-малко по този начин и всъщност няма да стигнат за това, което се иска. Вижте, става дума за финансовата подкрепа, която получават хората с увреждания и в момента. Сега я получават под формата на интеграционни надбавки за транспорт по 11 лева, за, за достъп до информационна среда, за бално лечение. Сега цялата тази помощ ще се дава във вид на месечна финансова подкрепа, всички тези интеграционни надбавки. И тя ще бъде малко по-висока за всички групи хора с увреждания, което е добре. Което, макар да е мизерно като размери, но е добре за хората, които и без това живеят толкова трудно и с толкова лишения. Но това не е реформата. Реформата означава хората с увреждания да могат да реализират правата си. Техните права са като вашите и като моите. Просто с малко повече пари, с плюс 15 лева, плюс 20 лева, проблемите не се решават. Всъщност на тях им беше обещано. Първо, че ще бъде приет закона за личната помощ, който да осигури асистенти, хора, които да дадат възможност майките на деца с увреждания да работят, както е в случая с Красимира в Холандия, или да има заместваща грижа, да има дневни центрове, да има специализирани училища, в които децата не могат да са, за да майките да могат да водят нормален живот. Или пък за тези от тях, които няма друг избор, освен лично да се грижат за децата си, да получават, да бъдат лични асистенти и да получават осигуровки, пенсионни и здравни. В момента тези хора са извън системата. Ако се разболеят, те са здравно неосигурени, не могат даже да се лекуват. Освен това, в закона, тъй като ние го обсъждахме няколко месеца, бяха влезли нашите предложения за фонд достъпна среда и лична мобилност, включително разпоредби, които да задължат всички нови инвеститори и собственици на сгради да ги съобразяват с изискванията за достъпна среда, фонд трудова заетост, с ангажименти към работодателите, да наемат хора на работа. Проблема личните... в финансовото министерство ли или в социалното, защото вчера министър Петков е казал, че не трябва да се свежда законопроекта само до тези фондове. Да, то всъщност няма никаква друга промяна. Помощните средства и медицинските изделия, за които говореше Красимира. Това е изключително важно за хората с увреждания. В момента те получават лимитирани пари, които не стигат нито за качествена инвалидна количка, нито за слухов апарат, да, които те трябва да си доплащат от джоба, които не са съобразени с персоналните им нужди и които водят до допълнителни увреждания. Какво се случи, че това изведнъж стана ясно, че няма да се случи? Ами в събота, след проведеното публично обсъждане и след събиране на мненията на останалите министерства, както обясни министър Петков вчера, беше изпратен един проект, в който абсолютно всички предложения, които трасираха реформата в политиките спрямо хората с увреждания, просто бяха извадени. За кой ли път вчера се променя? Ами абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Нула. Освен финансовата подкрепа. Освен финансовата подкрепа. Имаше протести. Имаше оставка на министър, която после беше върната. Знаем и майките включително не искаха реформа, не искаха просто оставки. Имаше ангажимент от страна на премиера. Помня Томислав Дончев, който каза, че супер бързо трябва да се действа, че сроковете трябва да са кратки. Кои са инструментите от тук нататък? Ами ето, виждате ли, представете ли си, тези жени бяха пред парламента, след като това им е кауза от години, по време в което институциите почиваха, депутатите почиваха. Те бяха
на разположение на властта. Водиха се разговори. Вие съвсем коректно и точно изброихте срещи, ангажименти, работа, работни групи, спорове, изработване на текстове. Докато в един момент се оказва, че в съгласователната процедура заради възражения от други министерства. Сега всяко министерство, основно финансовото, разбира се, е възразило по някой текст и, или пък е предявило изисквания за доработване на текстовете, така че да станат по-добри. Екипа на социалния министър, както вчера си призна, тъй като им било сложно да разработят, например, изискванията към фонда за достъпна среда и лична мобилност, за по-лесно решили просто да го махнат. Фонда, не министъра. Фонда. Добре. Искам да коментирам и друга тема, която засяга цените. Специално по тази, какво пак сме в режим на протести. Майките казват, ние ще държим отговорност, ще търсим за отговорност лично премиера. Явно това с оставките на социалния министър. Майките са прави да пристъпят към протестни действия. Всъщност всеки български гражданин има право на протест, но в момента аз като човек разбирам, че те имат пълното основание да го направят. Аз ги подкрепям от първия момент и подкрепям и техния протест, защото той е справедлив, защото те се чувстват излъгани, защото те са излъгани и по отношение на сроковете, и по отношение на съдържанието на така обещаваната реформа. 1 октомври беше датата, в която се чакаше това, за което говорим, както и новите цени. Те са на какво ли не, но най-силно впечатление направиха тези на природния газ, повлякал зад себе си цени на парното, което води до утъняване на джоба не с 8 или 9%. Сумарно, като сравним с предния отоплителен сезон, сумата е доста по-голяма заради увеличението през 3 месеца, включително през лятото, което не сме го разбрали. Да, прогнозира се и ново такова увеличение през януари. Нали, принципно да говорим за това, че то се случва често. Някаква реакция законосъобразна и с пазарна логика срещу едни цени, които по принцип стават все по-високи и по-високи, може ли да има? Или това е популизъм и раздаване на една кошница на възмущението, от което всеки си взима своя дял и казва, скъпо е, не може да се живее. Докъде е закон и докъде е популизма тук? Аз участвах в откритите заседания на КЕВР и по отношение на повишаване на цената на природния газ и по отношение на повишаване на цената на парното. Всъщност, основната ми критика като омбудсман, който защитава българските граждани, техните права, включително и правата им на потребители, е, че КЕВР продължава да работи в условията на пълна липса на прозрачност. Защо и как взема решения, които се отнасят тежко всъщност засягат джоба на всеки български гражданин. Така и КЕВР не отговори на моите въпроси, защо това е процента за увеличение на природния газ. Вярно е, че има формула, но във формулата се включват ценообразуващи фактори, като например, те така и не ми отговориха на въпроса, защо с 11,1 са приели, че са се увеличили алтернативните горива за последните 9 месеца. Това, което трябваше да присъства в решението е ясно посочване, кои са тези горива, какви са периодите, кои са. Тоест, всеки да може да провери на интернет страницата на съответната борса как се е движила цената на това гориво в рамките на последните 9 месеца. Това не беше направено. По отношение на цената на парното, ситуацията е още по-драстична, защото в самото решение на КЕВР имаше едно единствено изречение. След направен икономически анализ и в резултат на цената на природния газ, ние вземаме решение цената на парното да се увеличи така. Тоест, абсолютно никакъв аргумент, който гражданите да могат да проверят. Зададох въпрос, защо през 2015 година, когато цената на природния газ е била същата, както в момента, т.е. едни и същи нива на цената на природния газ, водят след себе си до разлика в цената на парното с близо 25%. Сега е с 25% по-скъпо. При същата цена. През 2015 юли цената на природния газ е равна на цената на природния газ днес. Цената на парното днес е с близо 25% по-висока. Инфлацията от 2015 до днес е в рамките на 5%. Ние освен да задаваме този въпрос, нещо можем ли да направим въпрос? Ами, за съжаление,
Нормално би било гражданите да могат да атакуват подобни решения в съда. Защото там, искат или не, КЕВР ще извадят всички разчети, всички данни. Ще има независима експертиза, която ще провери техните сметки, които в момента са пълна мистерия. Те излязоха с няколко различни версии по отношение на въпроса, който им зададох за тези несъответствия. Започна председателят на КЕВР с обяснението, че през 2015 година КЕВР е начислявал такса социално спокойствие и цената на парното е изкуствено задържана заради други цени, цената на електроенергията. После минаха през твърдението, че високоефективното производство на електроенергия се е плащало през 2015 година по-високо, което също не е вярно. Това е проверимо. Сега е с 20 лева по-висока тази цена. До аргумента, че видите ли, столичната топлофикация, тъй като споровете водим върху разчетите за столичната топлофикация, това са и едни от най-високите цени на парно в страната. До отговора, че тъй като топлофикация била направила колко 60 милиона инвестиции, затова те сега трябвало да и компенсират с цената на парното. Всъщност и това не е така, защото не става ясно за кой период, какъв е резултата от тези инвестиции. Аз следя бизнес плановете на топлофикация. Те ремонтират по няколко километра само топлопреносна мрежа. Тоест, това е повод за по-висока цена. Ами да, т.е. когато цената на природния газ се повишава, цената на парното се повишава. Когато цената на природния газ намалява, както беше през 2017 година, есента, цената на парното не се пипа. Так, и нямате отговор. На всичкото отгоре КЕВР нарушава закона, като не обяснява, не анализира, не мотивира, не представя аргументи, защо взема тези решения. В крайна сметка това ще се отрази на джоба на всеки български гражданин. Затова и казах, че КЕВР се явява мощен генератор на инфлация, защото след цената на природния газ се тръгват нагоре цените на всички основни стоки и услуги. И това е проблем и за гражданите, това е проблем и за бизнеса. И сега тази такса социално спокойствие, това исках да кажа, за опита да се трансформира в кошница, която бизнеса и веригите да не кумулират печалба, за да бъде поносим труса. Ами, вижте, според мен, вместо министрите да ходят да молят търговските вериги да намаляват цените или да ги задържат на основни хранителни продукти, би било по-добре, ако бяха водили преговори с Газпром за нов договор и за по-поносими цени на природния газ. Всичко останало са едни обещания, в които хората според мен не че толкова вярват, но така или иначе се създават някакви очаквания, които после като не се случат, хората се чувстват излъгани и доверието в институциите, в политиците продължава и продължава да намалява. Да. Според мен тук трябва да има едни правови решения, които да защитават правата на гражданите, като например подобни решения на КЕВР да подлежат на съдебен контрол. Където да е ясно това разумно ли е, законосъобразно ли е, правилно ли са направени тези изчисления, които плащаме всички ние. Много ви благодарим, Мая Манолова, по актуални теми. Както винаги, не ни стига времето за всичко, което имаме като въпроси, но ще ги зададем в преследващото гостуване. Много благодарим.